Привет на всички! Сега продукта им иска да ви покажа една много бърза, лесна рецепта, която природата ни е дарила за пореден път. Сега искам да ви покажа само с 7-8 орехчета, накиснати в 200 мг студена вода. Оставате ги за 24 часа и погледнете от обвивката на орехчето цвета какъв е. Изпивате тази вода, изяждате орехчетата, след което правите по същия начин 21 дена. 21 дена, но ефекта ще го получите между 12 и 14 ден, научно доказано. За какво ще ви помогне тази вода от орехчетата? Забележете, за стомаха, за щитовидната жлеза, за мъжка потентност, за имунната система, за мозъка, за сърдечно-съдовата дейност, за лошия холестерол и не само. И не само. Така че, мили хора, заедно трябва да се обединяваме, да пазиме природата, да не замърсяваме околната среда, да пестим водата и не само водата. Просто да се грижим, както природата се грижи за нас, така и ние трябва да се грижим за нея. Очаквайте ни с още интересни рецепти. Надявам се да съм ви бил полезен. Бъдете здрави и до скоро!